Здравейте, приятели! Радвам се, че сме отново заедно. Казвам се Красимир Галбачев и днес искам да споделя с вас едно видео от моя опит, от моята практика на тема какво означава да вземеш решение да правиш бизнеса. И ще ви го кажа, тъй като аз дълги години се лутах, дълги години си мислех, че съм взел решение да правя бизнеса, всъщност не бях взел такова решение съзнателно. Да, бях на семинари, ако ме питате, Краси, действаш ли? Да, разбира се, че действам. Ето, бях преди 2 дни на семинара, ето ще бъде на следващия семинар. Но реално не бях взел съзнателно решение за себе си и не правех достатъчното количество действия, не инвестирах достатъчно количество време в това аз да се обуча. Да вземеш съзнателно решение, че ти ще промениш живота си с мрежовия маркетинг, с бизнеса, който имаме, означава следното нещо. Всеки ден, без абсолютно никакво значение, на кеф ли си, не си ли на кеф, имаш ли настроение, нямаш ли настроение, боли ли те глава, не те ли боли глава, всеки ден ти да се обучаваш и да действаш. Да ви питам, в един традиционен бизнес, ако имате кафе, ресторант, магазин, няма значение, ами вие само когато сте в настроение ли ще го отваряте този обект? Или ще работи всеки ден? Защото сте инвестирали еди колко си хиляди пари. Но тук, понеже нямаме инвестиция в някакви десетки и стотици хиляди лева, такава крупна инвестиция, каквато в традиционния бизнес, някак си искаме да ни се получат нещата помежду другото. Друг пример ще ви дам със себе си дълго време през годините, когато примерно имало семинари и да речеме, аз естествено си ходех на работа, прибирам се след работа, главата ме боли, напрежение, нерви, стрес на работното място, колегите, шефовете, клиентите, до тук ми е дошло, прибирам се вкъщи и имам перфектните извинения и 3000 оправдания да не отида днес на семинара в моя град. Почва малкото човече в мен да говори. Краси, ти нямаш там кандидати днес, за какво ще ходиш? Нямаш дори партньори, които да дойдат днес с теб в залата. Какъв ще го дириш там? И веднага отвътре се обажда великана, който казва, окей, ти днес нямаше кандидат ни на работа, обаче беше ли на работа? Беше. Беше ли на работа, като те боля главата? Беше. Е, тогава днес, след като в града, в който си имаш събитие, нямаш една основателна причина ти да не бъдеш на това събитие. Болите главата беше на работа, защото тогава като те боли главата не си на семинара, какво като нямаш кандидати? Слагай сакото, риската, дънките и отивай. Имал съм други ситуации, зимата, студено, минус 15, дзиндзирикаш. И пак по същия начин, ох сега бе ходили на семинара, то студено, то нямам кандидати, то няма това, то партньори, кой ще дойде, кой няма да дойде. И си задавам веднага контра въпрос. Добре, Краси, Сладур, след като ти днес беше на работа в тези условия на минус 15, минус 20, ходи и дзинзирикаше по целия път до работа, нямаш една причина и оправдание да не бъдеш на семинара. Слагаш ризата, сакото, панталоните, обувките и заминавай. Ето това означава да вземеш решение и да правиш бизнеса. Да правиш бизнеса всеки ден. Не си в настроение, звъниш на кандидати и комуникираш с партньори, правиш работен процес като не си в настроение. В настроение си, работиш като си в настроение. Ние трябва да бъдем буквално програмирани, а не да сме като малките деца. Малките деца, знаете, те не искат да изпитват болка, те търсят само да имат удоволствие. Само че като възрастни, ние трябва да разбереме и да знаеме, че нека днес не ти е комфортно, нека днес не ти е окей. Инвестирай го това време в следващите 1, 2, 3, 5 години, за да може после целия си живот да го живееш така, както искаш. Но преди това, да, ще трябва да се потрудиме и ще трябва да вземеме именно това решение ние да правиме бизнеса сериозно. Защото ако ти си взел съзнателно решение да правиш бизнеса като бизнес всеки Божий ден, без никакво значение, понеделник ли е, събота ли е, петък вечер ли е, неделя ли е, лято ли е, зима ли е, сезона на отпуските ли е, на ските ли е, на празниците ли е. Когато ти си взел това решение и правиш бизнеса всеки Божий ден, всички ситуации, които имаш по пътя, всички видове откази, това, че някой ще стартира, па се отказал, па няма да стартира, па после пак ще стартира, друг пък стартирал, па решил да се откаже и ти изпараш някаква депресия, защото си загубил партньор, в който си виждал много големи очаквания.
всичките тези малки, слабки ситуации, вие няма да ги забелязвате. Защото вие сте тръгнали към върха, вие знаете на къде отивате. Ако не сте взели, обаче, съзнателно решение да правите бизнеса като бизнес, целенасочено, отговорно и сериозно, всеки Божи ден, всяка една ситуация, която имате по пътя към изкачването към вашия връх, към планината към вашия връх, към който сте тръгнали, всяка една ситуация ще ви се струва като изкачване на Еверест. Гарантирано. Затова вземете съзнателно решение да сътворите живота си, да живеете един пълноценен живот. В крайна сметка, аз вярвам, че всеки един, който е стартирал да прави бизнеса като бизнес, иска точно това за себе си. Така че вземете решение и променете живота си с този прекрасен и изключително лут и откачен бизнес в добрия смисъл на думата. Защото ние имаме по-добър начин и той е доказан. Благодаря ви и до нови срещи. Чао!